we had to get your foreigner's card to get the ID number. But we had to go to the immigration office, but we had to make a reservation. So I did it with my phone. I prepared the documents, my family registration document and my marriage certificate. We needed your passport and the photo for the passport, and we went to the immigration office. We paid for application and for the delivery. For the delivery, 4,001. Application is 30,000, and we didn't know that we had to prepare Damin's family registration document. So we prepared it and we send it through a fax. How long do I have to wait to receive the card? 2 or 3 weeks. And it will come by mail? Yeah. I don't need to go there. No. Cool. Все още сме при свекър ми и свекърва ми и днес ще ходим да подаваме документи за моята лична карта. I will just go outside. You have a mask, you can stay. Може да си махнеш маската, Дамин, сега сме навън. Сестра му на Джей ни е дала нейната кола, която тя не ползва, защото тя ползва в момента колата на мъжа си, който е в Индонезия. И така ние сме доста по-мобилни. Кафе. Sweet Americano. Let's go to Yosu. Where is Yosu? Всъщност, за да подадем документи за моята лична карта, трябва да отидем в друг град. В Сунчон, където живеят родителите на Джейн, няма дирекция миграция, но на около 30 минути с кола в град Йосу има. Затова сега сме дошли тук. Вътре не съм сигурна дали е позволено снимането, затова ще снимам с скрита камера. Колко да е скрита, с този огромен гимбъл и телефон, няма как много да се скрие, но ще пробваме. Винаги има човек, който обяснява и насочва на къде да отидеш и какво да попълниш. Тук се идва с предварително записан час. Това спестява доста чакане, между другото, и ми харесва като идея. Който е ходил до дирекция миграция в София, знае, че там се чака с часове. Трябва да си отделиш един цял ден и то само за първото посещение. Обикновено се налагат още доста посещения и всеки път се чака. Тук, когато попълваш документите, изискват да си носиш вече готова паспортна снимка, която да залепиш към документите. На тази машинка пък ми снеха всички отпечатъци от пръстите. Оказа се, че изискват един допълнителен документ, за който не знаехме и отиваме да си го набавим. След това трябва да го изпратим по факс. Факс има в пощата. Сега пак пускам скрита камера, защото не съм сигурна дали може да се записва и тук. Май ще вали отново. Напоследък времето в Корея е много дъждовно. Намерихме един парк наблизо, след като си свършихме работата, защото на Дамин му беше много скучно и искаше да играе някъде. Аз видях колела под наем и реших да се възползвам. Взех си едно колело, но се оказа, че е в доста окаяно състояние и ми беше трудно да го карам. И все пак, ето да разгледате парка с bicycle камера. It's really uncomfortable, this bicycle, so it can't turn around. Не е парка.
다민아 영상을 비켜달라고 해. Мръднете се, тук не е за стоене. Ето тези момчета се бяха събрали на площадката да си играят на телефонните игри заедно. Факт е, че корейските деца прекарват много време пред телефоните си и от такава малка възраст вече са като че ли доста пристрастени. Мисля, че стояха около 1 час, може би и повече там, играха през цялото време на телефоните. Здравейте! А сега нека да поговорим малко за нашия план за тези 20 дни обикаляне, а и за след това. Първо, както може би помните, пристигнахме в Корея и спахме една нощ в града, в който се намира летището Инчон. А на следващия ден бяхме в Йонгин при сестрата на Джей и братовчетките на Дамин. Там също преспахме една нощ. Сестра му на Джей ни даде да ползваме нейната кола и това се оказа доста удобно, защото в нея има столче за дете. Не знам дали съм ви споменавала, но това ми е болна тема. Държа винаги да има столче в колата, подходящо за възрастта на Дамин. Веднъж, когато ходихме до Истанбул, така се наложи да стоим на летището 4 часа и да чакаме, защото си бяхме поръчали такси с столче, но то дойде без. И се наложи да почакаме за ново такси. Но в това отношение аз не правя никакви компромиси. И така, на следващия ден ние се запътихме към Сунчон, където живеят свекър ми и свекърва ми. Разстоянието е около 4-5 часа с кола. Видяхте първия ни ден заедно в предното видео. Днес е втори ден и свършихме малко полезна работа, а утре заминаваме към Йосо на почивка сами. Ще питате защо само 3 дни сме при тях. Всъщност пак ще се видим, но решихме да бъде с малки почивки. По този начин ще се насладим напълно на компанията едни на други и дори няма да успеем да се скараме. От тук нататък плана ни е, и сега ще чета, защото е голям плана, 3 нощи в Йосо, който е пристанищен град до океана, след което отиваме към Намхе в един пеншън, който се намира точно до океана. Пеншън всъщност е конглиш дума. Конглиш значи нещо между английски и корейски. Корейците ползват тази дума като дом за почивка. Т.е. наемат си къща и ходят там дали с роднини, или с приятели, просто за няколко дни. Та в този пеншън ще се срещнем отново с свекър ми и с свекърва ми за една вечер с една нощувка. Само за да вечеряме заедно. Това е много типично за тях, този стил пътуване за съвсем кратко. Обясниха ми, че това е защото всички по принцип са много заети и нямат достатъчно време да останат по-дълго някъде. След това ние отиваме към друга къща в Намхе, където ще поостанем повече 4 нощи или 5 дена. Там ще имаме много да ви показваме. Очаквайте интересната история на хазаина на тази къща и неговата жена. След това отново се връщаме в Сунчон за една вечер. Всъщност аз не съм голям фен на тези пътувания, които са толкова кратки, само за една вечер. И много дълъг престой в кола, тъй като ми става много лошо. Но понеже този път открих лекарство за този проблем, онази лепенка, която ви показах в предните епизоди, която се слага и тук зад ухото, дадох на Джей зелена светлина да прави плана по корейския начин и да се развихри тотално. След тази една вечер в Сунчон отиваме към Йонгин обратно при сестра му на Джей, този път за няколко дни, 3 или 4 дни. Последната ни дестинация е град Пьонгтек, всъщност не в града. Ние сме си наели за един месец една къща извън града в селската част на Пьонгтек. Оттам беше и нашия лайв с Ели и Нели, който гледахте преди 2 седмици. Приключението в тази къща е огромно и разнообразно. Ще има много видеа по темата. Очаквайте ги. Както виждате, това наше пътуване сега е много по-различно от пътуването ни до Корея миналата година. Едно на ръка, че обикаляме цяла Корея, обаче може би най-голямата разлика е, че този път имаме ограничен бюджет и съответно местата, където ще отсядаме, ще са доста по-евтини и в по-недоразвити квартали. Това може би ще е полезно за тези от вас, които решават да отидат в Корея с приятели, но не искат да харчат прекалено много пари. Ще ви подготвим и плюсове и минуси на такъв тип пътуване, за да може да си прецените
дали това е за вас. Благодарим, че ни гледате и очаквайте следващата серия. Ще се опитвам да качвам по една серия на седмица. Ако не успявам, ще ме извините. Времето за едит е крайно недостатъчно. Все пак всичко е записано и ще бъде показано. Рано или късно. А сега отивам да взема Дамин от автобусната спирка, защото той се връща от детска градина, така че до скоро. Чао!